Здравейте! Днес се намираме пред УМБАЛ царица Йоанна Исул и ще разговаряме за увреждането на слуха при бебчетата. Има ли решение на проблема и какво е то? Останете с мен. Професор Попова, разкажете ни малко повече за увреждането на слуха при бебетата. Има ли решение и какво е то? Сега това се случва. Едно от сетивата да бъде увредено, но нашата най-важна задача е да можем да го докажем. И да го докажем в много ранен период от развитието на детето, за да няма закъснение следващите последващото лечение да бъде точно навременно и да има резултат от него. Защото в края на кращата за нас е най-важен резултат. А резултата зависи кога е започнал. Поради тази причина е въведен в нашата страна и то дори е включен в пътеката по неонатология при раждането на децата, да се прави неонатален слухов скрининг на всички родени деца, а не само децата от рисковите групи. Тоест всяко дете, което е родено в нашата страна, подлежи на такъв скрининг и той се повтаря. Ако децата изпаднат от скрининга, се изпращат в съответните за по-нататъчна диагностика при ушните лекари или местата, където би могла такава диагностика да се направи. Всъщност има един принцип, който е приет от Международната здравна общност, от до 3 месеца да се направи скрининга, до 6 месеца да се уточни дали детето и до каква степен има намален слух. И от тук нататък от 6 месеца до 10 месеца до 1 година да се види дали каква корекция на слуха, дали със слухови апарати е подходящо или нещата не върват. И около 1 годишна възраст да се направи кохлеарна имплантация при децата, които имат голямо намаление на слуха и които нямат полза от слуховите апарати. Говорим за много малки деца и целта е тези деца да нямат спомен от глухотата. Казахте, че във всички неонатологични отделения би трябвало да се случва така това. Трябва да става, да. Дали така се случва? Родителите, когато отидат в дадено отделение, бъдещите родители, те могат да проверят и да попитат в дали епикризите се случва. им пише. Да. Едно от изискванията в епикризата пише слухов скрининг. Дали е важно, минал или да не е минал. Голяма част от родителите, предполагам, те просто не като си четат епикризата, трябва да видят, но искам да ви кажа, че в края на кращата колегите ги предупреждават родителите. Не е минал слуховия скрининг, те го знаят това. Независимо от това, има някои родители, които доста късно идват. Те знаят, че скрининга не е имал, но идват чак след 1 година, което аз лично ми е много, много трудно обяснимо. Да. И децата нямат някакви други заболявания, които да речем са били с по-голямо преимущество пред слуха. Често ли се случва при бебенцата първоначалният скрининг да е бил окей и след което след период от време да се появява вече проблем отново? Т.е. наистина значимостта на регулярния слухов скрининг? Слава Богу, не е толкова често. Слава Богу, скрининга си е нещо много точно в самото начало. По-скоро може би обратното. В някои случаи може да не мине скрининга, но когато се направят по-подробните изследвания, се доказва, че детето е с нормален слух. Това го казвам на родителите да не се притесняват, ако не е минал скрининга. Скрининга за мен означава, че трябва да продължи изследването, а не трябва да се... Скрининга не е диагноза. Диагнозата се поставя в по-късен етап. Много причини могат да доведат скрининга в началото да не минава и да се продължи, така че родителите просто трябва да направят следващата стъпка, не да се притесняват. А по отношение на това, че може да се случи деца, които са минали скрининга и в последствие да имат намален слух, да, това се случва обикновено при деца с някои генетични форми на увреден слух. За съжаление. И поради тази причина аз, ето тук ще кажа, че бих искала, ако може да се започне да се прави, както и в другите държави, да направим един предучилищен скрининг. Да се знае, че децата, които са за първи клас или там предучилищна, или как се нарича точно група, имат нормален слух и могат да възприемат нормално всичко, което им се преподава. Ето сега имаше една майка, която каза, детето ми като беше в първи клас,
Казва, беше много страшно. Сега детето е в 4-ти клас, то е усмихнато, щастливо и с слухови апарати. Разбирате ли? Само едни слухови апарати са достатъчно. Това дете, вика, целият клас му викаше, а сега то детето е усмихнато, добре се справи с материала, учителките го хвалят. Разбирате ли разликата? То просто не е хванато на време. Вече за... Да, то се развива, питам, прави ли правописник? Казвам нормално, като всички други деца тук, там е, но не е както в началото не може да напише в първи клас една дума правилна. Разберете, това дете е изпуснато. Да. Това дете е изпуснато. В края на краища, слава Богу, че нали, родителите са реагирали. Дори каза, че братчето на детето, като тя е почнала да чува, почнала да плаче от радост. Такива човешки неща. Имате ли друг съвет към родителите, освен този скрининг, някакви неща, за които да наблюдават промени поведенчески? Да, трябва да си наблюдават децата. Трябва да как реагират, дали реагират на звуците, как реагират, когато е тъмно, дали децата реагират на гласа на родителите, когато е тъмно. Това е много важно също. В такъв смисъл. Сега много неща могат, ама да не ги побъркваме хората, да тропат и да клопат. Когато има увреждане и на двете ушета, операцията как се случват? По време на една операция ли може да се поставят импланти или са необходими две? Не може едновременно, защото така са правилата на здравната каса, които няма да платят два импланта, но могат да ги платят последователно. Да. Това идва от това, че ние работим с клинични пътеки. В алгоритъма на нашата клинична пътека е записано един имплант. Да. Тоест, за да стане това нещо, трябва да се промени най-вероятно. Не съм абсолютно сигурна, така си мисля. Нали? Да. Те трябва и юристите с това. Ние не сме го и предлагали като асоциация, нали, ушните, да го правим едноетапно. Сега има много неща, които говорят дали е по-добре, дали е по-лошо, но де-факто за сега не може да се случи това. Важното е, че се случва независимо дали... Да, то се случва, просто значи използването на клиничните пътеки и алгоритъма, който сме заложили. В честна истината, той е заложен от ушните лекари. Да. Алгоритъма. Не сме заложили за едноетапно, симултанно се нарича. И на този етап, този модел е работещ. Да, той е работещ модел. Правят се две анестезии. Нали, 2 пъти се приспива детето, но пък в другия случай самата операция ще бъде по-дълга. Да. Така че, нали, между прочим, в международно отношение, дори сега бях на един конгрес, къде точно това се коментираше. Кое е по-добрето, дали последователното или едноетапното поставяне на кохлеарните импланти. Разбирате, във всяко нещо има за и против. Да. Би било хубаво да има опцията и едновременно, но винаги има за и против. Разкажете ни малко повече за процеса на възстановяване. След това може би някой очаква, че детенцето след операцията ще започне веднага да чува. Най-вероятно обаче не е така. Няма как да стане веднага. То започва да чува, но има специални говорни стратегии, които се използват. И всъщност детето ще проговори, както проговарят децата нормално. Тоест, ако то на една година, приемаме, че след 2 години това дете трябва да говори. 3 години и нещо, 2 години почва да говори. Говори за изречение, но това е етап. Да. То постепенно почва да реагира на звуци, почва да реагира на звуците около себе си, после на името си, проговаря първите срички, първите думи. Това е единствен процес. Но все пак искам да кажа, че не всички деца се развиват еднакво. Разбира се, да. Няма как. В някои случаи нещата стават по-трудно, но най-важното е да станат. Да станат, да. Има ли противопоказания? Естествено, че има противопоказания, но те са за всеки конкретен случай. Да. Няма смисъл сега да ги коментирам. Няма някакви общи принципи, такива, които бих възпрепятствали. Да, няма общи. Единственото, по-скоро социално противопоказание, то не е противопоказание, това, което се случва в живота е, за съжаление, децата, които са родени от семейства на хора с увреден слух, не желаят да си оперират децата. Интересно. Да. Те приемат, че децата им трябва да живеят в същата среда, в която те живеят. Да. Това е една така група, общност. Въпреки, че децата могат да използват и техния език жестомимичен и да могат да говорят. Така че двата езика могат да се съвместят, но това е вече един друг социален проблем.
Вие правите много в посока ранната диагностика. Ако можем да обобщим нещата, които смятате, че биха подпомогнали наистина ранната диагностика, кои бихте включили за стъпки напред в България? Ами аз ви казах, за мен най-важната следващата стъпка това е предучилищния скрининг на слуха, който да може да бъде задължителен. Просто както сега се включва неонаталния скрининг, да имаме предучилищен скрининг. Между прочим, той се прави навсякъде. Не навсякъде, силно казано, се прави в много страни от Европейския съюз. Между прочим, има очен скрининг при децата. Така че просто както да се заложи това нещо, не е толкова сложно да се направи. Да. Въпрос на желание. За финал, какво бихте казали на тези родители, които установяват, тепърва се сблъскват с диагнозата, че детенцето има увреден слух? Да приемат, че децата им са нормални дечица, че имат напълно шанс да се развиват като тяхните връстници. И от тези 25 години, когато правиме това нещо, мога да ви кажа, че групата на нашите деца, които са имплантирани, е също така разнородна, както групата на всички деца. Едни от тях завършват училище, имаме много добри хора, които са шеф-готвачи, нали, разбирате, дори те са, нали, успешни в тези неща. Има деца, които учат в наши университети, има деца, които учат в университети в Англия, в Щатите и така нататък. Разбирате ли? Просто групата е различна. Да. Но важното е, че те имат този шанс за развитие и мога да ви кажа, че поради простата причина, че тези деца от много ранна възраст са започнали да се обучават. Значи едно дете, като го оперирате на 1 година, то започва една рехабилитация, ходи на уроци, учат го. То все пак не е толкова свободно, колкото другите деца. Неговите връстници, да. Да, на негова възраст. Нали? Никой не обучава детето да говори на 1 годишна възраст, докато тук то трябва да се концентрира. И те са свикнали на много дисциплинирани деца са. Те са свикнали да се развиват. Да, защото от малки се изисква нещо от тях. Това нещо. И това им помага по-нататъчното развитие. Наистина прекрасни деца. Те вече част от тях са голями. И така. Благодарим ви много за всичко, което правите. Благодаря.